Здравейте хора, днес тук с Иво Гейминг, Митака БГ, Велибул БГ, Денистера БГ 2 и аз, Тонката БГ. Ще правим влог телефонни шеги. Съм аз наред. Не прави сега, как аз снимам. Ето. Да. Благодаря. Чай да снимам. Аре, аз започвам клип. И здравейте хора, аз съм Иво Гейминг и днес ще правим влог. Снимат влог. Днес всички снимаме влог телефонни шеги. Чай, аз Велибул, Тонката БГ, Денистера БГ, Дед Найт, Митака БГ. Малко голям смях от телефона, ама пак Покажи го на хората. Толкова! Всичките ще говорим без Dead Night. Защо? Айде. Аз пуснах. Нека започваме. Сега го спрях на стоп. Аре, пакай се, бе. Спрете клипа на стопа е. И хора, Аз съм го спрял. аз ще ви диктувам номера, вие ще слушате. Чувате ли? Добре. А може да не гледаш, защото аз ще слуша. Спокойно започваме, давай. Чакай. Номера да бъде записан. Набиране, ме. О, набиране. Ето го. И ето и отново след кратка рекламна пауза. 8, И набираме. 7, 5, Е така, Почвам от идеално. Чакайте, А може ли да приканам? Не, аз ще приказвам. На високо Аз съм говорител. втори. Сега. Редуваме се. Тихо. Звъни. Подалечка види. Здравейте, господине, вие сте моят меренджей. Здравейте. Аз съм леко шумен. Добре, довиждане. Аз съм втори. Той е втори, сега аз нямам от него. Е така снимай, защото е напредна камера. Що е напред? Не може да се оправи. Но 8. Вие сте нормални. Тодоре беше жено, бе. Може бе. Събраният номер е грешен и Ами да бе, 3 осмици. Даже серия, 6. Ами да. 8, 9. Здравейте хора, аз съм Велик и после съм Митака БГ. Така, дай. нищо не се вижда. Извинете. Гейминг и днес ще снимаме телефонни шеги. Набира ли? Набира. Да. 8, Слушайте. 7, 8, 5, 6, 5, 6. Добре, ако виждате Тихо ми номера. так. Виждате ли го? Чай да отдалечим камерата. Аз тук правя сянка. Тихо е, тихо. Тук сме 4 човека снимат. Господин Влад Меринджей. Здравейте, господин Влад Меринджей. Аре, вдигни, бе! То май не ще вдига Който хора. влиза в работата. Не ще. Тук тонката не ще. Тонката няма късмет. Стеля. Ари, затваря. Аз като говоря ще им казвам. Ей, то не стигна. Лъжка сме. Ти знаеш ли руски? Още ли да звъня ли? Ами, не. Сега хора, кой е наред? Как ти бя забут? Аре, чухо. Сгащи. Аре, чухо. Сега хора, аре, сега е наред. И Виле, ти си наред да дадеш, ако искаш. Той е Ако наред. ти да държа камерата. Не, аз съм. Не, бе, Така спокойно. тя Добре, да ти научим. па сама, Ари, като никой не ще. Да, аз искам. Чакай, пазете се. Аз имам... Ти дръжка. Добре, хора, той ще говори, а аз ще набирам. 08, знаете руски. 6, 08, опа, чай, 8, 8, 6, 5, 2, тут, чакай. Като телефона на продава москвич. И сега? Продавате ли москвич? Да. Дела да дигни веднага. Има такъв номер. Yes. Господин Влад Меринджей. Ихо. Ало, влезна в OLX и разбрах, че продавате москвич. За колко пари го давате? Кое? Москвич. А за кой си ти, бе? Ивайло, ти ли? Това е Ивайло! Ивайло, доаше класа! О, научках гаджето на... Хора, научках гаджето на Антон от нашия клас.
Аз И това е всичко този вакцинация да ми хареса. Лесичко. Беше пълен смях. Нормална батка. Не ми снима Добре. повече. Ви хареса, И какво да. сега. Довиждане. Може ли пак аз? Чакай, аз имам винаги късмет, то път аз ще говоря, защото ми така сега говореше. Сега се редувам и сега после ще е тонката. Сигурен ли си, че това беше, бе? Да, бе, чуй, нали това беше къса, бе? Хайя! И сега ще стане ли номера? Да. Защото аз имам Номера късмет. на номера дали ще стане? Набраният номер е грешен. Да, няма. Защо, бе? 8, 9. 5, Коска да 2, В ушите. 3, 1, 6, Хора, викайте му в Шест. сото. 6, 2, 6, 4. Още едно число. Кой? 2. 6. Да. Набирай. Моля да има такъв. Моля да има такъв. Моля да има такъв. Набраният номер е Да теба. Дай да набера. 08, 5, кой е това? Може да се посъветвате този номер да звъннете на него. Искам аз да прикам. Хуя! Айде, Не знам дали знаете на номер 1000. Аре, бе! Защо, бе? Хора на края. Ще спра, когато намерим верен номер. Докато намерим. А ти ще го качваш ли? Чакайте. Не, няма. Аре, почнахме. Набраният номер е грешен. Давай! Как стана, бе? Първо звънне и после вика. Чакайте, чакайте. Набрани. Това беше всичко от този. Чакайте. Ето, намерих. Намерих номер. Давай да снимам. Набраният номер е грешен и... Вие май... О, не на Ивайло, не. На Ивайло. Намали. Още двама хора снимат. Има такъв. Да има, аз съм гей. Ще спри малко да завърнах. Да, това му пуснах. Пусна ли го, бе? За колко? Колко време стана от клипа? 5 минути, 6. Добре. Аре, бе, Гери Никола. Звъни на някой рандом е така. Това е рандом. Да, знам. Не е рандом. Да звъни на Че търсим Гери Никола, разбрахме, че тя ще е при вас. Търся гаджето ти, Денис. Сега това ще кажа, хора. Чухте ли? Гаджето на Денис. Гаджето Денис. Не, бе, аз знам една много яка шега. Набързо. Циганин. Не. Здравейте, господин. Не, ето. Господин аз- моят меринджа е тихо. Не, чуй ме, не, господин Антон. Аре, бе. Посъчица е за Дърдяка. Дърдяк. Ко? 088. Кой сте? 3-2, 1. 1, 2, ще има ли така? Набраният номер е... Да, еба. Чакай. 088. 4-6. 5-5. 3-2-1. дам на... Хора, искате ли да пробваме този номер? Айде. Стане ли? Отново съм тук. Набраният номер е за... Какво? Моля, опитайте О, по-късно. има! Звънни пак по-късно. Той те е затворил. Звънни пак. Ало. О, чакай, без аз съм си набрал моя номер. Извинете, хора. Хора, извинете. 8. На вас. Аз искам да прикам. Ако има такъв, ще кажа what the fuck. Набраният номер е Да, еба. грешен и... Може ли да напиша аз? Айде, ти пишеш, че нямаш късмет. Да ли пишеш на Тонито номер? Аз? Ало, Кой си бе? кой си ти? Как се казвате? Амо, кой е? Кой не е познат меринджа ми само за? Айде, довиждане! И така и разбрах за колко продавате му случа. Хора, та същата ми се обади. Тая същата ми се обади. Тая същата ми се обади. Колко иска, че е продател, скача. И ми дах тия млъкни, аз говоря тук. Ти снимаш ли още? И няма да снимам, айде, довиждане и до скоро. Не, до скоро, сега ще снимам още малко. Чао, хора. Чао!